13 юни. Участие. Няма значение как се чувстваш. Стани, обличи се и най-малкото присъствай. Спомни си, че никога не си толкова уморен, че да не можеш да благодариш. Неизвестен автор. В моментите, в които се чувстваме неспособни или немотивирани и се оплакваме от живота си, от първостепенно значение е да не забравяме, че някой ще поеме нещата вместо нас и така светът ще продължи да се движи. Ще се постараем поне тогава да присъстваме и да признаем, че не сме незаменими. Нека не позволяваме нашето лошо настроение да ни прави неблагодарни. Сега ще участвам в